Здравейте, вие сте с Кампио, аз съм Христо Денев. В пореден епизод днес ни гостува Михаил Александров. Човек, който даде много за футбола като футболист. Надяваме се следващите години да помогне за вече развитието на футбола така както на нас ни се иска. Първо искам да ти благодаря, че прие поканата да участваш. Знам, че графикът ти е много сериозен и така доста време преговаряхме докато дойдеш, но все пак намерихме време. Благодаря ти. И аз благодаря за поканата. Ти сам видя колко трудно е дори да ти отговарям. Не е нищо лично за сигурност, но да, понякога се получават едни ангажименти, които няма как да оставя. Добре, да поговорим за това, което сега най-силно те вълнува, като изключим дереджето на българския футбол, твоето образование вече си към твоя край. Да ни разкажеш малко повече за тази менеджерска програма към УЕФА. Правиш така сериозна тема за стадионите в България. Да ни въведеш с 3-4 думи. Значи, UEFA MIP е най-сериозната програма за спортен менеджмент, за футболисти. И взех се с това тежко дело. Благодарение на Стилян Петров, той доста ме така ми помогна и ме насочи къде да продължа образованието си, тъй като по една или друга причина сметнах, че моето образование трябва да продължи на доста по-високо ниво от това да продължа образованието си в България. Искаше ми се да направя нещо специално и цял живот съм правил това нещо. Опитал съм се да бъда различен и по този начин да вървя нагоре. Наистина страхотна програма, която създава не само един човек пълен съзнание в теб, но създава и човек с много връзки, много нетворк на цялото това, как да го кажа, общество е много голям, с много известни хора, с много сериозни имена в футбола и може би това е един от най-големите плюсове на програмата, но като цяло аз изучавам спортния менеджмент на едно ниво, което в момента се води иновативно. Може да си представиш сам колко иновативно е това за българския стандарт. Да. Аз съм завършил в НСА спортен менеджмент. Не мисля, че е чак толкова иновативно. Не, може би самия подход е различен. Аз много пъти съм се опитвал да ги съпоставя. Първо, аз не съм учил в НСА спортен менеджмент и не мога да го направя, но предполагам, че начина и метода на учене е тотално различен, тъй като аз отивам, обикалям стадиони. Да. По-скоро използваме повече експириенса в това нещо, отколкото пък ученето, да, което е на книга и да трябва постоянно да се чете и да се мисли и да... Сега вече не знам колко иновативно е да внесе спортния менеджмент, без да искам да ги обиждам. Да, да, на теория едно, на практика е друго. Ти сега се върна преди седмица-две от Майами. Там какво видя? Майами отивахме като цяло за един доста различен подход на не само на лигата, но и като цяло маркетингов. В маркетинга за мен американците са богове наистина и са много напред с материала, но при тях продуктът е създаден за това да изкарва пари, докато европейският продукт е създаден за да печели трофей. И там вече идва голямата разлика, защото нито едно от двете не е грешно. За мен лично. Да. И двете неща са супер интересни, супер печеливши, но в същия момент за мен двете неща заедно не могат да вървят. Може да се вземе от едното място, да се сложи на другото, но това са много малки детайли. Сам виждаш какво се случва в Англия много често с американски собственици, които взимат английски отбори. Някакси нещата не вървят по същия начин, както преди. Но наистина ти дава страшен опит в това как можеш да промениш нещата, когато си в една такава среда, която не знаеш как да я промениш и ти трябва нещо тотално различно. Да, доста се говори в последните години, че европейските клубове в футбола, в частност, би трябвало да вземат малко от този американски опит, така наречения entertainment, защото като че ли това липсва. Дори имаш идеи за All-Star Game в Европа, което може би също в някакъв момент ще дойде. Веднага ще ти задам един контра въпрос. Колко човека ще си купят билет
на стадиона на, да кажем, Манчестър Юнайтед или Анфилд на Ливърпул, в който има басейн и ти гледаш матч по бански. Е, така ще ти задам въпроса. И какъв ще е отзвука от този басейн и какъв е отзвука в Америка. Просто хората са тотално различни, тяхната култура е тотално различна и понякога нещата не стават. Mm-hmm. Хоспиталитито или така наречените в България VIP сектори са местата, където всеки един стадион печели 80, между 70 и 80% от печалбата си за матч. А хоспиталитито или VIP-а е само 10% от целия стадион. Което значи, че повече и повече отбори се концентрират там. И сега вече може да съпоставиш това с българските отбори, където аз не се сещам за нито един стадион, на който се продават билети с такава цел. Може да съпоставиш колко много пари се печелят едната и колко много пари губим тук. Да. И точно там е голямата разлика. В Америка хоспиталите е създадено за ентертеймент, да бъдеш по-различен, да бъдеш по-специален, докато в Европа е създадено с цел бизнес срещи, шоу-оф, ако мога така да се изразя, и начин да покажеш своите възможности по някакъв начин. Да. Бях чел едно твое интервю от 24 часа, мисля, че, където казваш, че в Европа, може би, на стадиона 10% от хората ходят само за да ги гледат матча. Тоест, те са така феновете. А докато останалите са било им е препоръчено да отидат, да се забавляват, да видят в България. Има ли някаква такава статистика? Да, аз даже тази статистика, тя е взета от Европейската клубна асоциация, ECA, и самата дата ресърч, който е направен, е направен специално за феновете и тяхната култура. Аз взех и може би това беше нещото, което ме накара да започна да правя проекции за стадионите, което супер много ме впечатли. Бяха разделили феновете на стадиона на различни групи според причината, поради която ти идваш на стадиона. И когато ги разделиш, първата беше Club Loyalist, които са лоялните фенове. Това са по така възрастните фенове или бивши футболисти, които си идват на стадиона, но те са от тези, които винаги хулят. Винаги нещо не им харесва. Винаги, когато отбора не върви, е отвратителен. Когато отбора върви, всичко е страхотно. След това имаш FOMO followers, предполагам знаеш какво е. Да. Fear of missing out. Това са хора, които ги е страх да не изпуснат нещо голямо, което се случва в града. Имаш main eventers, които ходят само на главните събития. Имаш tag-alongs, хората, които ходят, защото, да кажем, някой им е казал, беше много хубаво на матча, дай да. И аз ще отида да го видя. И тези групи всичките, ние ги губим. Ние губим 89% от феновете, само защото нямаме стадиони. Mm-hmm. И остават едни 11%, които са хората, които ще дойдат на стадиона, независимо от атмосферни условия, независимо от класиране на отбора, от момент на форма. Тоест, това е масата, която ходи на стадионите. Точно така. И губим всички тези Fear of Missing Out, Tag-alongs, хора, които имат Icon Imitators, има хора, които отиват на стадиона заради даден човек, даден футболист. Да кажем, Кристиано Роналдо, отиваш и искаш. Теб не те интересува, че той играе фаул на сър, ти искаш да отидеш. И да го гледаш как играе него. И всичките тези групи ние губим само защото нямаме стадион. Само защото не сме си помислили за къщичката, а си мислиме за терена. И тези неща мен супер много ме впечатлиха. И си казах, ми аз от тези групи не виждам нито една група, която реално може да дойде на стадиона. Няма как да е мейн ивент нещо, което той не се създава никакъв отзвук. Ето сега имаме някакъв, да кажем, интерес на ЦСКА Лудогорец и то е заради моментно класиране. Не е заради стадиона, не е заради отбора, не е заради каквото и да е. Аз съм ЦСКАр, играл съм в Лудогорец. Това за мен е нещо специално като матч. Но преди няколко дни видях и проекта на ЦСКА.
Ето така трябва да изглежда горе-долу абсолютно всеки стадион в България. Да. Не много голям капацитет, защото така или иначе имаме слаба посещаемост, затворен, отговаряш на всичките категории на УЕФА, за да играеш европейските си мачове, защото там са големите пари, да, които печелиш. Така се прави. Така се прави в Лудогорец. Лудогорец, аз когато отивам в Лудогорец, честна дума, малко хора знаят, терена нямаше трибуни. Имаше само една и тя беше, може би, няколко реда, това, което си спомням. Имаше даже писта. Сега в момента това е един със сигурност най-модерният стадион в България. Ако изключим, да кажем, Румъния, Турция и Гърция, тези по-сръбско говорящите Балкани, може би, аз не се сещам за по-модерен стадион, като модерен, не като капацитет, защото да, Македония също създаваха стадион. Да, но казаха ми там, че е малко компромисно строителството е било. Факт е, че имат стадион хората, да, любуват се на него, игра се финал на Суперкупа, да, и никой не може да им каже нищо. Поздравление, да, за което. Да. Идва в седмицата, в която, както и ти каза, ЦСКА представи новия проект. След няколко дни Ботев Пловдив приема Левски, пак пълен стадион, на нов стадион. Така че е така любопитно, как да го кажа, съвпадение, може би. Това ли е пътя? Трябва да се направят стадиони, да се почне от някъде и вече малко по малко да се разръчкат другите неща в нашия футбол. Стадионите е много лесно да кажем, трябва да се направят стадиони. Аз си направих доста сериозен анализ на това какво е нужно да се случи, защото сега един стадион, стадиона на ЦСКА, ако не се лъжа, струва 90 милиона. Да, 80-90, казах. Да, 90 милиона клуб в България не може да изкара. Много малко са клубите, които ще изкарат тези пари и след това ще чакат печалбата. Нещо, което мен не ми харесва в България, е, че собствениците не инвестират, ами харчат пари. И това е нещо, което винаги го казвам. Тези хора по някакъв начин дават един бюджет, който е, нали, да, за тази година. Този бюджет някой път се надхвърля, някой път не. И до там. Обаче аз като собственик идвам и давам хикс пари на година. Нямам резултат. Феновете ме хулят в един дан момент, защото нямам резултат. Каква е моята мотивация аз да остана в клуба? Освен ако не съм супер фен на отбора. Да. Просто кажеш, аз се тръгвам. Но когато инвестираш, когато виждаш един продукт, който се развива, както, нали, ще се повторя в Лудогорец, се случва. Защото Лудогорец е един клуб, който е, няма какво да се лъжам, без сериозни традиции в миналото. Да. И създаваш продукт, който години наред печели с разлика, то тогава си казваш, да, заслужава си да остана. Независимо, че съм от ЦСКА, заслужава си да остана в Лудогорец. Независимо, че съм от Левски, заслужава си да остана в Лудогорец. Mm-hmm. И това нещо трябва да се случи с стадионите. Стадионите ще помогнат на цялата, на целия продукт А-група. Или АФБ-лига, така да го кажа. Защото стадиона създава повече пари, откъдето се печелят повече пари за клуба, но се печелят и ДДС за държавата. И държавата трябва по някакъв начин да намери някакъв вид. Аз няма го казвам, защото вече съм намерил такъв, но трябва да намери начин, по който държавата и клуба, в частност спорта, да вървят ръка за ръка и нито една от двете страни да не бъде ощетена. И това е супер така минус за ръководството на БФС, че по една или друга причина не работи с държавата. Тя не работи с държавата, защото държавата не вижда плюсове в момента да работи с БФС. БФС не е продукт, който да се харесва на хората в последно време. Да, имиджа не е добър. Не е добър и напълно заслужено, честно казвам. Това са неща, които ние в България сме свикнали да гледаме резултатите много бързо. Треньори се сменят, да, на 3 матча. Футболисти се заклемяват на 4-5 матч. Млади футболисти им се дава шанс за 2 матча, след това отиват под найем някъде и се затриват. Всичко това нещо, защото ние не само в България, но и на Балканите сме много нетърпеливи. Не може. Това трябва да стане от днес за утре. Не може да стане в период от време да се изчака, да се даде шанс. Това нещо трябва да се научим да го спазваме, защото нито една страна
която се развива добре, не е имала моментен така пауър, който да тръгне само нагоре и да не спира. Може би единствения продукт, който мога да кажа така, е Premier League, и то за мен стана абсолютно, така да го кажа, може би кликна в един дан момент и стана наистина това, което е в момента, което продукт, който не може да се сравни с нито един друг. Абсолютно. Добре, да се върнем в България. Ти казваш, че един стадион няма как да бъде на печалба. Заради това ли повечето проекти са свързани с бизнес центрове към стадионите? Абсолютно. Тенденцията е такава вече. И в Европа ли е така? Да, в Европа абсолютно. Давам пример с моята програма. Аз в УЕФА ходя на най-добрите стадиони за даден град. Когато отида, да кажем, в Етихад на Ман Сити, ние отиваме в хоспиталити сектора, който отделно, че генерира пари от матч, генерира пари и от такива събития. Да кажем, някоя фирма или УЕФА в случая наема този бокс, който ти се го взимаш за ден, получаваш някакви пари. Това се казват non-match revenues. Тоест, това са не сезонни карти, да го кажем, а матч за матч се продават тези боксове. Зависимост от това какво си купил. Може да си купиш бокса за цялата година, не е проблем. Да. Много хора го правят. Давам ти просто пример. Ако ти си човек с възможности, живееш в Лондон, искаш да впечатлиш китайски инвеститор, да, къде ще го заведеш? В ресторант, дискотека или ще го заведеш на Тотнъм на стадиона, да кажем. Който е наистина феноменален. Да. Дам ти един много прост пример, за да ти докажа колко е важно тези печалби, които са извън матча. На Тотнъм стадиона има съблекалня, която е с големината, може би, на половин футболно игрище, която е предназначена за НФЛ. Там се играят 6 мача на година, които генерират приход достатъчен за разходите за цялата година на отбора на Тотнъм. Ако погледнеш, ще кажеш, защо да не направя така зала, защо да не направя така съблекана, защо да не си създам терена така, че да може да бъде готов за футбол и за американски футбол. Хората търсят всякакви начини да изкарат пари в дните, в които нямат матч. А това в България ние седим с един стадион, който се играе в събота, и след това не просто една седмица, ами две седмици, защото ти играеш събота, след това гостуваш, след това играеш, да кажем, събота, неделя. Ти имаш две седмици, в които стадионът ти пустее и нищо не се случва в него. Хората изкарат пари от турове на стадиона, феншоп, изкарват пари от абсолютно всякакви неща. Дори на Тотнъм стадиона паркинга са се чудили как да изкарват пари. Паркинг. Да, и паркинга в скоро време ще стане картинг писта. В делничните дни. Да, тъй като явно на Тотнъм не им стигат парите и трябва да си допълни. Да. Просто това е начина. Няма как да направиш един стадион и да чакаш от него на даден матч да ти се съберат пълен стадион и след това да го оставиш и нищо не се случва. Затова и хората правят молове вътре, правят ресторанти, правят кафета, правят... Замисли се просто, ако даден билет в България струва между 12 и 30 лева. Нали така? Да. На даден матч. Ако сложим средна цена от 20 лева, ти имаш 20 лева, в които един човек влиза и излиза от стадиона. Даден, но ако имаш... един стадион, в който има хот-дог, в който има чипс, в който има бира. Това е друга тема, която трябва да засегнем, може би, защото няма бира на стадиона. Всеки ще каже, да, те ще се напиват и ще влизат. Ами, ако искам се напия, не мога ли пред стадиона да пия? И веднага давам пример. Пия бирата и след това я хвърлям в Борисовата градина преди матч. С Тотнъм пак е перфектен пример. Те си имат пивовар на стадиона. Точно така. Затворили си кръга. Всички тези печалби за отбора са печалби за държавата, защото ти трябва да плащаш акциз и ДДС. Защо по някакъв начин не се намери човек, който да покаже на тези хора, че държавата също печели от това да имаш пълен стадион.
самата социална отговорност на стадиона е много важна. Не само финансовата. Да. Всеки иска да ходи на пълен стадион. Аз си спомням какъв беше ентусиазма на хората в София, когато ние играхме Шампионска лига. Така е. Пълен стадион на Васил Левски се виждаше, когато играха Бървата и Стилян. И Марто. Последното ни смея твърдя успешно поколение. И тук един пример. Ти тогава май си в ЦСКА, в клуба, тренирал си мачовете с Бешикташ. Тогава си спомням, турски журналисти бяха много впечатлени от средата на стадион Българска армия, Борисовата градина. И още тогава казаха, тук какво бижу може да стане. Това е колко 15 години назад сигурно. Чак сега има някакво раздвижване. Честно казано, аз не се сещам за клуб, който има стадион в средата на парк. В голям град. Столица. Да. И това трябва да се използва. Със сигурност има страшно много проблеми, свързани с това как се опази тази среда. Но смятам, че нищо не е невъзможно и може да се направи такова. Не стига да има желание. Да. Добре, финансирането. Ти кажа, че имаш някакъв вариант, който няма да разкриваш. Но България излиза така, че единствено с някакъв много сериозен проект с външно финансиране може да стане нещо интересно. Или другия вариант е, както е в Пловдив, общината и държавата да отпуска пари, които никога не стигат. Общината и държавата не са длъжни да дават всички пари. Това е, нали, аз разбирам много пъти феновете, които са недоволни, че даден стадион не му помогнат. Давам прост пример. Сега се помогна Ботев. Естествено, Локото ще искат също. Да. Те се казва, защо да не искат. Лудогорец защо не искат. Нали, те са един и същ продукт. И едните са клуб, и другите са клуб. Да не говоря, че и Б група. Имаме В група, имаме аматьорски отбор. И те могат да кажат, не ни давайте 30 милиона, дайте ни 3 милиона. И тогава вече държавата се намесва и става малко кофти ситуация за нея, защото ако помогнеш на едните, най-нормално е да помогнеш и на другите. Така е, да. Тук вече може би трябва някакъв вид разбиране от клубовете, защото утре даден отбор ще играе на стадиона Ботев. И ще гостуваш на хубав стадион, с хубава атмосфера, с много привърженици. И смятам, че това е... точно за това и много пъти, може би казах думата продукт. Наистина, самата лига трябва да се превърне в продукт, за да може да изкарва пари. Ако ти нямаш хубав продукт, как ще искаш по-високи TV права? Ако нямаш продукт, как ще искаш повече пари от спонсори? Как ще искаш да купиш по-добри футболисти? Как един даден футболист, който е играл на сериозно ниво в чужбина, ще дойде в България? Не, само ако му дадеш много пари. Да, но за да имаш много пари, трябва да направиш продукт. И всичко идва от това. И тук идва вече, може би, най-големия проблем, който аз виждам е, че собствениците на клубовете не са в особено добри отношения на много пъти. И, помежду си имаш преди. Да. Говорихме за Майами. В Майами, не в Майами, по-скоро в Америка, MLS е създаден от продукт, който е създаден от всичките собственици на клубовете, които делят всичките печалби по-равно. Значи, защо милиардери в Америка могат да седнат на една маса и да работят еднакво и Нью Йорк FC да има парите на Интер Майами, примерно. И защо в България това не може да се случи? Нали, всички печелим от този продукт. Да. Може би големите трябва по някакъв начин да приемат факта, че за да имат на английски competitive balance, и това да ги държи на високо ниво, за да може да се представят добре в Европа, където са големите пари, трябва да имат добър продукт или добра лига. Ако нямат добра лига, ще изиграят 3, 4, 5 мача в годината и останали, че са на, както викаме ние много често в България, с ръчната спирачка. Да, но интереса пред телевизорите, да кажем, е доста сериозен към българското първенство. Тоест, има нещо като продукт, сега не е завършен, но виждаш ли потенциал в цялата работа?
Аз виждам страхотен потенциал. Честно казано, аз съм от хората, които не обичат да казват, ние толкова си можем, ние толкова си знаем, такава ни е държавата. Не, всичко се променя, всичко може да се промени, стига да имаш желанието, да имаш правилния начин на работа, според мен. И това е много важно. Говорям си много често с хора от телевизията. Давам два прости примера. Единият е Берое Стара Загора и другия е Пирин Благоевград. Това са два клуба, които на матч главната им трибуна е пълна. По телевизията виждаме три реда от на единия стадион и, два буса от другата страна. Вместо това виждаме пълния стадион. Сега, дали тук е виновен клуба, който не си е направил едни прости вишки, на които да седи камерата, или телевизията по някакъв начин го направи, това не искам да влизам в детайли, но факт е, че ние виждаме един празен стадион по телевизията, а реално стадиона си е доста напълнен. И това създава лоша атмосфера. Тази лоша атмосфера, утре казваме, той стадион е празен. Не, не е празен стадион. Да, факт е, че имаме доста ниска посещаемост, но тя се дължи на всичко това, което казвам. Лоши стадиони, лош продукт. Всичко това се движи. Няма как да ме накараш мен да отида на матч, в който знам, че терена е под всяка критика, че футболистите не им е плащано 4-5 месеца, че стадиона като седна трябва да си сложа вестник, както едно време. И всички тези неща малко по малко ти свалят ентусиазма да отидеш на този стадион. Да, виждаме го сега примера с Ботев Пловдив. Да, ето. Да, но Ботев се задържи по-дълго време, не само първия матч. Който честно казвам, ако Ботев Пловдив имаше 28 000 места на този матч, ще го напълни. Сигурен съм. И ето давам просто пример. Ако Ботев Пловдив победи в този матч Левски, Ботев Пловдив следващия матч, задължително домакинския матч, ще имат също толкова хора. Защото ентусиазма на хората остава. Те са отишли, видяли са пълен стадион, видяли са атмосфера, видяли са добър футбол. Ботев Пловдив е победил. Защо да не отида следващия матч? Каква е причината? Седалката ми е седалка, колкото и смешно звучи. Терена е терен. Отборите са отбор. Всичко е на лице. Защо да не стане? Има го и това, което каза и ти за следващия матч. Пък тези, които не са били на стадиона, като видят каква е атмосферата и какво се случва, те ще искат да отидат. Това е причината хората в чужбина си купуват сезонни билети. Защото този ентусиазъм е постоянен за всеки матч. Всеки иска да види пълен стадион, да чуе хората как пеят. Всичко това е нещо. И когато ти нямаш възможност всеки матч да отидеш, а искаш да отидеш, си купуваш годишна карта и затова Борусия Дортмунд продава по 70 000 абонаментни карти за година. Защото тези хора си знаят, че ако не си вземат абонаментна карта, най-вероятно няма могат да дойдат на стадион. Да. Последните години на спортни събития в България съм усещал два пъти подобна тръпка. За съжаление не е във футбола. Един път беше Григор Димитров, когато игра на София Опан и залата беше, всеки ден беше фрашкана. И другия път беше, когато бяхме домаки на Европейско първенство по волейбол. Може би помниш Арена Армеец как се пълнеше в тия мачове. И точно тогава ми направи впечатление, че има много хора, които са в залата само да се снимат и да покажат, че са били там. Не чак толкова да се вълнуват от спорта. Няма нищо лошо в това. Да. Пак ти казвам, хората, феновете са разделени на различни групи. Ние тази група, която се снима на стадиона, я губим, но тази група също е важна. Да. Тя заемаше мисля, че около 20% от цялата посещаемост, което е изключително голям процент, ако вземеш на предвид, че има 6 групи. Да. 20% си сериозна сума. Да. И тези хора ние ги губим. Да не говоря, че ние сме изключително спортна нация. Ние имаме спорт навсякъде. Дъщеря ми гимнастичка, за мен гимнастиката е номер едно спорт за жени в България. Okay. И това няма да се промени днес или утре. Да не говорим, че имаме и страхотни успехи за спорт. Но това нещо се случва, защото ние сме на много високо ниво в гимнастиката. И ще ти дам прост пример. Когато се контузих и се оперирах в Барселона, аз трябваше да прекарам 3 месеца там и да се възстановявам. През тези 3 месеца дъщеря ми реши, че трябва да тренира. Да не си оставя гимнастиката. В Барселона? Да. И отивахме в най-сериозния клуб в Барселона, за да тренира. Помоли ги, може ли в 2 месеца да тренира тя при вас. Те казаха, може.
Техните условия бяха една футзал зала, затворена, която се слагаше един килим, който само може да си стандарт. Представиш хлъзгава повърхност, слагаш килим и ти се въртиш или скачаш или каквото иде. И тези, които тренираха по-специално, бяха там, а другите бяха на футзал залата, на паркета. Тренираха гимнастика. И това е най-сериозният клуб в Барселона. Да. Барселона нито е малък град, нито Испания е малка държава. Но в България имаме страшно много, смея да кажа, добри условия на базата на другите спорта. Да, но това е една от, може би, на федерацията, която работи най-много в последните години. И затова има резултати фактически. Работи правилно. Със сигурност имат минуси, които аз като футболист не мога да ги кажа. Да. Но факт е, че се работи непрестанно. Има постоянно турнири, има постоянно държавни първенства. Всичко това се случва постоянно и се държи едно много, много високо ниво на тренировка, много високо ниво на подготовка дори за тези турнири. Това, което исках да кажа е, че в България няма спорт, който българите да не харесват. Въпросът е как ще покажеш на тези хора да дойдат и да подкрепят този спорт. Дойде тениса в България, имаха пълна зала. Дойде световното по гимнастика, беше пълна зала. Дойде шампионска лига в България, имахме пълен стадион. Каквото се сетиш, който и спорт да се сетиш, в баскетбол сме имали пълен стадион. Не пълен стадион, пълна зала. В волейбола също. Ние нямаме спорт, който да кажем, ако имаме продукт, че няма да се съберат хора. Няма такъв, гарантирам го. Ние сме много-много футболна нация. Футболна, не само спортна нация. И това много ни куца. Когато нямаме резултати, когато нямаме продукт, това нещо много ни куца. За съжаление, в последните години е така, като изключим гимнастиката и някои индивидуални спортове. Така е, но ние сме си и негативни. Трябва да си го признаем. Да. Супер негативни. Гришо, когато е на трето място, сме... Мачка и Гришо. Да, Мачка и Гришо и сме българи юнаци. И сега Гришо, като падна първия кръг или се разболя, да, той не може, той психиката му е слаба, той не може никога да се пребори. Този човек е в топ 100. Не говоря за топ 50, не говоря за топ 10, говоря ти за топ 100. Има над, не знам какво число е. Ние имаме немалко тенисисти, които се справят на доста сериозно ниво. Да. Ние имаме Мико Кузманов, който се справя повече от добре. Адриан Андреев върви добре, при жените има някои момичета. Точно така. Имаме с какво да се похвалим, има нации, които нямат с какво да се похвалят, но въпреки това се хвалят. Това ще я ти каза, преди години правих интервю с майката на сестри Малеви и тя каза, ти не мога да си представиш Великобритания, какви пари хвърля, за да изгради такъв тенисист, какъвто ние имаме. Тогава още Анди Мари не беше на чак това ниво, Гришо беше изпреварил в развитието. И вика, ние постоянно мармориме и така нататък. А вика, там се милиони се фърлят за изграждане на такъв тенисист. Да. Най-простият пример е успелите ни футболисти. Взимаме Стоичков, който за мен, без да ми се обижда никой, е най-великият българин футболист. Този човек в чужбина е Господ. Да не говорим в Барселона какво. Да. Той човек е Господ. Отивам в Майами и Стоичков. Отивам в Барселона, Стоичков. Отивам и отиваш в България и все се намира някой, който нещо да не му харесва на Стоичков. Защо? Този човек всеки път, когато и където и да отиде, казва, аз съм българин. Той човек, където и да отиде, казва, аз съм ЦСКАР. Лескарите го мразят. Защо? Да. Този човек е прославил България. Както аз съм израснал в семейство на Левскари. И до като започнах на 6 години футбол в ЦСКА, си бях от Левски. Защото аз съм израснал в това семейство на Левскари. Е най-нормалното, защото баща ми е Левскари, аз да съм Левскари. Аз съм се научен да почитам Гунди. И за мен, когато чуя нещо за Гунди, въпреки че съм ЦСКАР, да, ми е болно. Защото този човек е пълен стадионите. Този човек е бил не само футболист на Левски, този човек е бил футболист на България.
И тези неща трябва да се разграничат по една или друга причина. Няма нищо лошо да не го харесваш. Няма нищо лошо да не го подкрепяш. Но когато стане въпрос за България, това отношение като че от сърбите трябва да вземем. Да. Каза, че имаш така сериозен контакт с Видич покрай обучението. Как стоят там нещата в Сърбия? Ясно е, че те като че ли са малко по-напред от нас с изграждането на футболисти. Видно е, но инфраструктурно не е чак толкова сериозно разминаването. И управленчески не е сериозно разминаване. Така ли? Да. Говорил съм си много с него, тъй като нашите ситуации са доста идентични. С тази разлика, че те продават футболисти. Те си създали, отворили пазара и вече Европа си търси от тях футболисти. Имат си примери, имат си развитие на младите. Не само те, но и Хърватска. Няма забравя, играхме Лига Европа с Лудогорец. Играхме срещу Ковачич, който беше 16 годишни и беше излезен с капитанската лента на Динамо Загреб в матча. Победихме ги с 3-0. И след тяхното отпадане на последно място или предпоследно в групата, а ние продължихме с 5 победи и един равен, той беше продаден в Интер. Точно тогава се говореше, че е страшен талант. Защо? Защото този човек на 16 години има 100 мача като капитан на Динамо Загреб, влезнал 1-2 мача в национала, справя се добре, но му е даден шанс да се справи добре. Дори и да е бил слаб на мача, аз съм далеч от мисълта, че той е направил 100 мача прекрасно. Да. Той има от 100 мача, може би 10 силни, 20 силни. Останалите са били или посредствени, или слаби, защото неговата психика все още не е изградена. И след това този човек се продава за 8 милиона, но за да се продаде за 8 милиона, преди него е имало доста футболисти, които са се продали за по-малко пари и тя цената си се вдига малко по-малко. Да. Създаваше ни връзки между отбор от Балканите и отбор от Европа. И тези връзки всеки път, когато ти трябва футболист, ти се насочваш към този отбор, защото знаеш, че има един, който може да ти свърши работа. Ние в България това нещо не го правим. Говорим си за някакви милиони и милиарди, че може да си продадем футболистите. Аз предпочитам да дам шанс на млад 18 годишен футболист да излезне за 500 000 евро, отколкото излезе за 2 милиона. Защото очакванията на 18 годишния за 2 милиона от българско първенство са много големи и много често се случва това да се върнат. Добре, защо не се налагат такива играчи в българския футбол? Всичко е въпрос на школовка или страх? Много по-лесно. За мен е много по-лесно. Представи си един футболист на 16 години, който ти трябва да го развиеш в последствие за следващите 2 или 3 години. Това значи, че ти 3 години трябва да имаш футболист, който не е на 100% и не може да ти реши матч. Може да го реши един път, два пъти, но има много пъти, в които няма да е подготвен за средата. Интензитетът е друг, начинът на тренировки е друг. Всичко това нещо ти не подготвяш футболиста. Футболист се подготвя във времето. И ние нямаме това спокойствие да дадем на футболиста времето, за да се развие. Добре, не говорим за ЦСКА Левски и Лудогорец, където напрежението от непрестанните така искания за резултати е доста голямо, но и за другите клубове. Има един Славия и Черноморе. Това са горе-долу клубовете, които дават шанс на имаш. И кои са последните трансфери в чужбина? Кои отбори? На Славия и на Черноморе. Точно така. Защото има футболисти, които от 16 годишни са в мъжете, тренират известно време, назрява тяхното време, дават им шанс, намира се клуб, който ги харесва. Но и те пък няма резултати, каквито може би феновете искат да има. Що трябва да има резултати? Българското първенство, нито един отбор не може да се развие в някаква извънземна степен, ако спечели първенството. Награден фонд или нещо, в смисъл престиж. Аз предпочитам да имам школа, в която да изкарам един футболист на година, което дори е много, но този футболист да отиде в чужбина и да каже, аз играх, аз дойдох от тук. След това този същия отбор, който го е купил, следващата година да търси нов футболист оттам. И в последствие хората ще разберат, че дори да си се
изгубил в класирането една, две, три, четири години, след това твоя бизнес модел или начинът ти на работа ще ти доведе страшно много печалба, не само за теб като клуб, като печалба, но и печалба за целия ни национален отбор, защото този футболист, когато игра, заиграе в чужбина, той се връща в националния отбор, най-нормалното. И всичко това нещо е по простата причина, че ние правим едни много бързи неща, искаме много бързо да ни се случат нещата. А имаме школи, имаме, аз гледам страшно много юношески футбол, имаме много добри футболисти. Обаче имаме един много сериозен проблем. Стигаме до едно ниво, в което таланта не надделява и започна работата и подготвеността на даден футболист. И когато ти не го подготвиш за мъжкия футбол, той се получава един краш в системата и нещата не се получават. Аз мога да дам много, много добър пример с мен. И винаги съм го казвал. Аз на 15 години влезах в мъжкия футбол. Мъжете на ЦСКА. На 16 години играех за по-големите, за моят набор и за мъжете. На 16 години дебютирах, което за мен е, смея да кажа, много рано. На 17 години бях част от топ 5 първенство, топ 5 отбор. И когато отиеш там, самият ти интензитет на работа, самата им подготвеност на футболистите е в пъти по-добра от твоята. Твоята е, ти имаш един талант, знаеш как да ритнеш топката. Ти знаеш как да ритнеш топката, къде да я подадеш, как да я подадеш, как да центрираш, всичко това го знаеш. Но когато интензитетът е друг, ти започваш да изпитваш трудности. По-бавно се обръщаш от другите, по-бавно бягаш от другите, по-малко тичаш от другите. Ти не си подготвен. И на теб ти трябва известно време да работиш много здраво, за да ги достигнеш тези хора. И когато ги достигнеш, ти се бориш с това да си по-добър от тях, защото ето това е другото нещо. В България, когато има чужденец и българин млад и са на едно ниво, ние избираме чужденеца. Защото е по-лесно. Защото не завършва нов. Защо? Каква е причината? Ако някой ми обясни защо избираме чужденеца пред българина, когато са на едно ниво, аз съм далеч от мисълта, че не трябва чужденци. Чужденци на българското първенство специално трябват много. За мен, аз съм против факта, че трябва да играят 11 българина постоянно. Защото българите си имат един менталитет, чужденеца има друг. Но, защо никой не коментира чужденеца Кайсара? Защо никой не каза, че Кайсара не трябва да бъде в България? Защо никой не каза, че Марселиньо? Защо никой не каза Жуниор Мораеш, че не трябва да бъде в България? Мурат Хидиует. Мога да кажа, във всеки един отбор има един страхотен футболист. Тези хора ти вдигат нивото на първенството. Но когато дойде футболист, който дори не влиза в групата на даден матч, или пък е резерва, не е основен футболист, и въпреки това взима двойна заплата, или поне еднаква заплата на младия футболист, каква е причината тези пари да не ги вложиш в младия футболист, да му дадеш шанс, да го изчакаш и след това да го продадеш? А защо се получава така, че наистина дори на ниво мъжки футбол се вижда, че физически сме доста назад от средноевропейското дори ниво? Ти даде пример с юношите и подрастващите, но и нагоре същата работа. Не съм съгласен с теб. Така ли? Да. Добре. Също ще изненадам. Добре. Българските отбори, сега говорим голямо число от футболистите, са по-подготвени физически и могат да тичат много повече от чуждестранните. Аз в България съм високо, но около средното повече, отколкото от към високото ниво на интензитет футболист, като издръжливост. В чужбина съм номер едно, където съм бил. Или номер до три. Във всичките показатели. Да. Защо? Защото в България се движим грешно. И това нещо не мога да го осъзнае никой и не знам, що не го осъзнава. В България, когато един човек от линията на халфовата, да кажем, закъснее, ти трябва да тичаш двойно повече, за да го настигнеш. Двойно повече, за да затвориш зоната. Двойно повече, за да... Когато се откриваш грешно, когато аз съм с топката и трябва да ти я дам, да взема топката и да ти я подам без да тичам, ти не се откриеш, аз трябва да изчакам известно време, да се сборя с този, който ме пресира, за да ти я дам.
Когато ти тичаш, аз ти я давам напред, а ти тръгваш назад, ние губим топката, тичаш повече, за да си я възвърнеш. И ако видиш, прост пример, Лудогорец Реал Мадрид. Ние бяхме тичали с 4 км повече от другите. Средното ни изминато разстояние беше около 13 км на човек. Това е доста сериозно. Което е, значи ние сме си оставили дробовете там. Мача завърши 2 на 1 за Реал. Да, да. А те са тичали може би 10. Но и защо идва 80-та минута, в която на нас ни се схващат краката, а другите са готови да спринтират. Защото през цялото време са си отдъхвали, имали са, знали са кога трябва да натиснат, кога си починат. Ние имаме едно качество в България, си играем човек за човек постоянно, на някакви супер такива нива, на 1000% всичко да се случва. И това много често ти прави сериозни проблеми, защото ти нямаш време да си отдъхнеш. Затова стават и многото проблеми в бъдеще, но това е вече плод на интензитет. Но, чисто физически, разбивам мита, че не са подготвени. Да, да. Мен ми прави впечатление, примерно, мачовете на националния отбор, тези, които са срещу нашите, или европейските мачове на клубните отбори. Сега изключваме Лудогорец, които и сам каза, че са вече на едно друго ниво. Но специално в тези двубои ми прави впечатление, че има нещо, което не е както трябва. Добре, ти чули някой след мача с Гибралтар да каже, че ние не сме подготвени физически, когато държиш топката? Не. Обаче, когато идва някой, който държи топката, винаги си неподготвен. Винаги си изморяваш 60-та минута, винаги нямаш въздух, защото даваш всичко от себе си. Това е моето просто обяснение. Аз съм много често съм спорил по това въпрос, защото те не са подготвени. Не. Те са неправилно подготвени. В България сме неправилно подготвени футболисти. Mm-hmm. И другия мит, който трябва да се разбие, е, че футболистите не работят. Факт е, че не дават това, което трябва, но когато са на тренировка, по-голямата част от тях работят на 100%. По-голямата част. Естествено, винаги имаш изключения, които се скатават. По-голямата част. Нещо, което обаче на мен ми прави впечатление, е, че преди и след тренировка виждам все по-малко хора в България да работят за себе си. Mm-hmm. Да надграждат. А това е най-важното. Отиваме на тренировка, да кажем, че сме на тренировка. И на тренировката даваме 100%. Да, да, но аз откакто съм се контузил, до края на кариерата ми, аз бях час и половина до два преди тренировка и поне час след тренировка. Като сложим и тренировката ми, да, се получава едно сериозно число. Сега чувам в 48-ицата, че има 8 часа, да, в работене. Но той не е важно да седиш там 8 часа и нищо да не правиш. Отиваш, закусваш. 8:30 трябва си там, 9 часа, да, закусваш. Грубо. 10 часа или 10:30 ти е тренировката. Имаш възстановяване, имаш обяд там и си тръгваш. Това си 6 часа. 6-7 часа. Ето ти ги. Да. Що трябва да седя в една точка и да гледам 5 часа, за да кажа, че имам 8 часа в работен ден? Нещата са прости. Не е важно колко време ще изхъбиш от деня си за тренировка, важно е как ще го изхъбиш. Същото е като ако направиш спринт 10 пъти без да спираш, ще си припаднал, обаче ако същото разстояние го минаш с леко темпо, няма да си припаднал. А което ти каза по време на футболните мачове, как да се пестиш? Не да се пестиш, а да си прецизираш. Не, пестиш е правилната дума. Наистина. Има, говорил съм си с наистина сериозни футболисти, особено в УЕФА, с които комуникирам. И си говорим много за това. И те казват, имам матч с Барселона и давам 200%. И идва матч с Райо Валекано, където, да кажем, не давам 200%, но със сигурност давам това, което ми е напълно достатъчно. Mm-hmm. Когато стане достатъчно, аз гледам вече да се пести, защото след 2 дни има матч. И всичко това нещо е част от менталитета на даден футболист. Всеки си казва, окей, ама те с Райо Валекано паднаха. Да, те паднаха, защото повече хора са искали да се пестат,
както стана сега Жирона и Райо Валекано с Барселона и Реал. Повече хора са искали да се пестият. Ако играят на 100%, няма никакъв шанс да се случи нещо. Колкото и да нямаш ден. Тези неща, примерно в България, са... Ние сме матч за матч. Това е любимата фраза. Матч за матч. Гледаме си матч за матч. Не, не е така. Хората правят стратегии. В... Просто пример, Пеп Гвардиола. Манчестър Сити преди 3 месеца и Манчестър Сити сега. Да, да, да. Манчестър Сити във всеки един сезон, в края на сезона той е по-подготвен, отколкото в началото. Това е стратегия. И, и не знам защо по някакъв начин хората не го разбират това. Прави впечатление, че като че ли този сезон Манчестър Сити така направиха нещата, че да са в топ форма за основната фаза на шампионската лига обаче. Абсолютно. Знам, че си фен на Реал Мадрид. И аз пък съм страхотен фен на Пеп и това така ми дава доста... Аз също съм фен на Пеп. Така ли? Да, това за мен е наистина най-добрият треньор в момента. Човек, който не само практикува футбол, той създава футбол. Да. Той създава тактиките. Много от нещата, които той е вкарал като иновация в, в треньорството, да, да, да. Много хора си копират от него, дори топ треньори копират от него, защото той създава нещо, което е тотално в разрез от това, което четем и учим по книгите и това, което ни се обяснява от професори и го създава по начин, по който е доста по-ефективен за останалите. Факт, че играеш без бегове на мачове, тук не говорим, че играят с трима защитници, тук говорим, че халфбегът ти или уингбегът ти е Грилиш и Бернардо Силва. Това са футболисти, които в защита никакъв шанс да направят каквото и да било. Тези хора са пригодени и въпреки това нито един от двамата не съм го чул да се оплаква от това, че трябва да играе в защита. И как използва Джон Стоунс в последно време? Точно така, дефанзивен халф. Дефанзивен халф, защита, защита в... Да, точно в отбрана защитник. Точно така. И тези неща, затова за мен е страхотен треньор и затова, когато Манчестър Сити игра, аз не се представям от футболистите, се представям от треньора. Това, това е истината. Този треньор може да създаде абсолютно всякакви, да, да види абсолютно всеки проблем на даден отбор и да го използва като, като плюс за него. Абсолютно промени футбола за мен. Няма забравя на световното в Русия. Бях на една пресконференция и се беше събрал треньорски екип към FIFA, мисля, че Ван Бастен, Бора Милутинович, Луис Алберто Перейра, имаше и още не. И всички говориха за Пеп Гвардиола. Да, много, много по-различен. Всеки един от топ, футболи... топ треньорите ни в последното десетилетие е специален с нещо. Радваме му се по различен начин. На Клоп се радваме за едно нещо, на Мауриньо за друго, да, на Гвардиола за трето. Всеки има нещо специално. Пак стигаме до тази супер важна за мен думичка – менталитет. Мислене, начин на действия, защо го правиш, как го правиш. Всички тези неща аз много във времето много съм се научил да ги разчитам и много съм се научил защо даден човек прави дадено нещо. Всяко нещо при тях има причина. Не е като при нас спонтанност или нещо, което сега съм решил да го направя, а дали после нещо ще се случи или няма. Ако, ако погледнеш Пеп как говори с топ отбор, срещу топ отборите, той винаги е, отбора му е едва ли не пред разруха и никога не може да победи, нищо не може да стане, след това разбива отборите. Просто това е начина му на, на мислене. Самите футболисти ги виждаш, че дават 200% от това, което могат. И също време са спокойни. Давам друг пример. Карло Анчелоти. Треньор, който много често е критикуван за начина му на игра. Да, но той е създал на базата на тези футболисти футбол, който няма отбор, който да го практикува по този начин в момента. Няма нито един отбор, който играе толкова спокойно, колкото играе Реал Мадрид. И това мога да го споря с който пожелавам. Всеки фен на Барселона. Барселона имат страхотен отбор в момента. Дори на моменти ми харесват като игра повече от Реал, но Реал играе при 2 на 0 срещу Ливърпул. Губещи играе се едно и печели 3 на 0. Играе със спокойствие. На опита в средната линия или? Не, просто... За мен голяма, до голяма степен и треньора влияе.
Самия Карл Анчелот е един спокоен. Аз съм имал честа да играем срещу Реал Мадрид, той да бъде треньор. Той е супер спокоен. Той не вкарва напрежение в футболист. Той се държи с тях като приятел. И намира начина да дадеш 100%. Mm-hmm. Това за мен е най-важното в един треньор. Особено на това високо ниво. Защото на ниско ниво има някой ненаучен, някой неразбрал, някой не можеш. Yeah. На високо ниво всичките могат да играят футбол. Въпросът е как ще ги накараш да направят 120% от това, което могат. И ето там много неща стават вече различни, защото даден треньор показва на футболистите бий се за мен днес. Mm-hmm. И това се случва с Карло Анчелоти и самото му мислене на него, самото му движение, самите му действия, дори матча с... преди няколко мача беше с Бензема, когато го изкара 70-та минута, за да го запази. Бензема не беше окей, защото искаше да вкарва гола. Но той намери точно три думи, в които Бензема по никакъв начин не ритнаше шест след мача, не хвърли някаква фанелка, не беше изнервен, успокои го за 3 минути и приключиха всичко. И тези неща на мен ми правят много сериозно впечатление. Добре. Говорим си супер много напред във времето, имам силно още 5000 въпроса, но няма как да не те попитам в тази тема за Юрген Клоп, ти имаш така сериозен досег с него. Почне се върнем към Ливърпул, евентуално ако остане време, но какво можеш да кажеш за Ливърпул, за Юрген Клоп, с него се засичаш в Борусия Дортмунд? Да, аз отидох под ръководството на Томас Дол в началото. Томас Дол е човек, който ме взе и наистина Томас Дол имаше много надежди за мен, много ме харесваше. Имах не един или два разговора с него, дори преди да си тръгне. Няма забравя, те трябваше пътуват на едно турне в Малайзия, ако не се лъжа. И аз бях малък, не готов за това турне и той каза, оставаш си, отиваш си директно в България, си почиваш. Искам да започнеш подготовка с отбора. Напълно вече, изцяло, защото аз стоих чак септември месец. Mm-hmm. И след като направиш една хубава подготовка, искам да направиш дебют в Бундеслигата и аз сега вече супер мотивиран. Yeah. Идвам тук и нямам нито един ден почивка. Всеки ден отивам по 40, по 50, по 1 час тичане. Сухо, започвам да тренирам стопка, почвам да тренирам в фитнес. Исках да бъда наистина готов. Направих една много хубава подготовка. В течение на обстоятелствата паднахме един много сериозен матч. Мъжки отбор. Така и не направи дебют, но дойде Юрген Клоп, който пък този човек създаде стандарти и каза, аз искам да си купя, мисля, че 9 футболиста. Тези футболисти, един играе Коло-Коло, един играе в Майнц, един играе в Магдебург, един играе... Футболисти, които аз смятам, че ще ми свършат работа. Футболисти, които в повечето случаи никой не ги знаеше. Просто, пример, Мац Хумелс във втория отбор на Байер Мюнхен. По никакъв начин Байер Мюнхен не му даваха така индикации, че ще бъде основен играч в Байер Мюнхен. Той си го взе под найем с опция за купуване, наложи си го, изигра си мачове. Невен Суботич, mm-hmm. футболист в Майнц, на 18 години го взе. Той американец се водеше, нали? Да, той с три паспорта. Така е. Да, има и сръбски, има дори и немски. Най-яркият пример за Клоп е Шмелцер, mm-hmm. който аз бях 2 години в втори отбор. Този човек взе Шмелцер от втори отбор в първия, а Шмелцер не играеше във втори отбор. Но този човек е бил негов треньор в Магдебург и каза, mm-hmm. аз този човек, този футболист го харесвам, давам му шанс. И тогава лявбек играеше Леонардо Деде, mm-hmm. който беше, може би, 15-ти години в клуба и беше футболиста, който, да, никой не си помисли, че преди да се откаже от футбола, той може да бъде заменен, но и това се случи. И по този начин ти даваш индикации на футболистите, че никой не е заменим. Даваш индикации на футболистите, че трябва да дават най-доброто от себе си, за да продължат. Със сигурност имал недоволни към него, но мен този човек ми е прави страхотно впечатление за начина му на работа, за това, че въпреки, че го виждаш колко яростно
работи, колко е такъв отдаден, да, със страст. В същия момент идва и е постоянно усмихнат, постоянно се шегува, постоянно гледа да те приобщи към отбора. И няма да забравя една тренировка, която аз от втория отбор трябваше да дойда в първия, за да запълня дупките. Mm-hmm. Той човек знаеше абсолютно всичко за мен, знаеше откъде съм, знаеше, че мога да играя и бек, и халф, дори съм играл и като централен халф. Знаеше абсолютно всичко за мен, знаеше с кой крак играя, дали съм бърз, дали съм бавен. Всички тези детайли той ги знаеше и съм сигурен, че не е било, защото съм бил аз по-специален, ами защото знаеше това нещо за всички. Той беше треньора, който идваше на почти всеки матч, или ако той не можеше, идваше помощник треньора му, на почти всеки матч, на който имаше възможност да дойде на втори отбор. Той беше напълно наясно какви футболисти има на втори отбор и дори Гьотце, който дебютира и той на около 16 години в Бундеслигата, той беше взет директно от юношите в първи отбор. Той няма нито един мач за втори отбор. Просто защото той направи едно много световно първенство, където за юноши стана, мисля, че най-добрият футболист на световното. Те станаха световни шампиони. И той каза, този футболист е готов да отиде директно в мъжки отбор. Mm-hmm. Този футболист във втори отбор на Дортмунд при треньора нямаше шанс да играе в последващите поне 2-3 години. Това са нещата, които на мен ми направиха впечатление. Сега не съм работил постоянно с него, за да кажа какви са му били минусите. Със сигурност има такива, но Митко Рангиов, може би, трябва да се включи тук. Да, вие с него засекахте да ли си или ти като... Да, една година. Да. Една година се засякахме. Той имаше нещастието да изиграе една много хубава подготовка да направи и да дойде футболиста с 49 гола в първенството. Но със сигурност остави своя отпечатък в историята. Да. Добре, а ти какво си помниш? Спомниш за първият ти ден в ЦСКА при мъжете? Ясно е, че при юношите така си направил си впечатление, за да те повикат, но как стана въобще? Каква беше емоцията тогава? Значи аз имам две основни качвания в мъжете. Малко хора го знаят. Първото беше с Ешич. Той ни взе по-скоро да ни пробва на 15. И тогава смея да кажа, че не бяхме толкова подготвени. Взе няколко юноши. Това бях и аз. И тогава се случи нещо много интересно. Тези възрасти, на които ние имахме футболисти в мъжки отбор от юношите, играхме в същата седмица, събота или неделя, играхме срещу Левски. Mm-hmm. Моят набор беше много силен в ЦСКА, в юношите и наистина помитахме всичко. Имахме много силен набор. Кои бяха другите, какво известните, които станаха? Ами Иван Караджов ни беше вратар. Са тези, които са играли по А-група в ЦСКА, Николай Чипев, супер талант на ЦСКА. Имахме не малко футболисти, ние имахме 8 национала юношески. И в тази седмица всичките отбори, всичките набори загубихме. От Левски. И тогава я ще каза, щом не може да биете Левски, не сте за мъжете. Окей, ние си взехме урока, обаче следващата седмица те играха срещу Левски, те паднаха. Това ми беше, нали, следващите, може би, няколко месеца аз не бягал част от мъжете и нито един от тези футболисти не беше. И в последствие вече второто ми идване беше с Пламен Марков, който искаше да вземе някои футболисти с сериозното напиране от Спас Джевизов, шеф на школа тогава, да има армейски футболисти юноши в мъжкия футбол. И имаше един матч с Марек, контролна среща на Панчерело. И тогава отбора играше много слабо на този матч. Имаше супер футболисти, наистина страхотни футболисти по това време. И ние, аз и това момче Николай Чипев, бяхме качени в мъжете. Ние бяхме 15-16 години, но по никакъв начин не смятахме, че след този матч нещо ще се случи. Изиграхме матч, обаче при 0-0 ние влезнахме 30 минути и двамата направихме две асистенции. Победихме 2-0. По две или? По една. 2-0. Да.
И тогава имаше доста фенове, които пък супер много се израдаха на това, че млади футболисти пък даваха 100% от себе си и обърнаха матча. Последствие това сега не знам дали е повлияло или просто си е част от, от процеса, който трябваше да извървим, но ние на следващия ден започнахме с мъжете официално да си тренираме постоянно, като когато не сме в групата за мъжете, играхме за, за юношите. Това ми беше първия, първия момент. Спомням си, че имаше много хубава статия в не знам кой вестник беше, не си спомням, но имаше една много голяма моя снимка с как носят топките на, на, на матча и бяха написали, те са бъдещето на ЦСКА. И наистина се възлагаха доста надежди. Ние 16 години си влезнахме в сериозно в мъжкия футбол, като смело мога да кажа, че не бяхме толкова подготвени. Аз бях 68 кг. Аз бях доста слабичък за, за мъжкия футбол, но успяхме, пак говорим за, за менталитета, успяхме да се преборим с всичките минуси, които могат да ти предостави мъжки футбол, защото мъжкия футбол, там имаше едни футболисти, които са доста време там и доста време могат да ти кажат много неща и да те, както могат да ти помогнат, така могат да те пречупят. Да. И ако ти се поддадеш на, на, на тези неща, ти си приключен и пак стигаме до главната дума в, в интервюто в менталитет. Да. А по време на дебюта ти с Беласица, мисля. Да, това е друга интересна случка. Беше ли ти случка? Така тръпка? Значи ние, ние бяхме на, на лагер в бунгалата на Панчарело. И първото бунгало е на треньора. Тогава беше Пламен Марков, който по една или друга причина може би си харесваше другото момче повече. И когато влезнахме и двамата в групата, това ми е първата група за матча, когато влезнахме и двамата в групата, аз си казах, окей, аз попълвам групата, имаме много контузени, попълвам групата, ще седа на скамейката и после там след два дни играем матч за юношите. И така, обаче в 9 часа дойде администратора и ми каза, отиди в стачката на треньора, при което аз стигам при Пламен Марков, поздравявам и той казва, днес почваш титуляр, готов ли си? И сега, 16 годишен, първи матч в групата за мъжете, титуляр, готов ли съм? Естествено, че съм готов. Обясни ми, нали, какво изисква от мен, всичко, всичко наред. Ще играеш криво. Играхме срещу Беласица, които не вървяха добре. Да, да, обаче Данчо Тодоров имаше болешки и аз се налагаше да играя по-скоро бек, отколкото той да играя бек. И 37 минута ми е смяната. Просто поведоха ни 1-0, така се стекаха обстоятелствата, че трябваше да пуснем нападател и естествено аз бях първия, който трябваше да, да бъде сменен. Въпросът беше, сега не знам дали, дали е правилно сега вече от, от тази гледна точка, 37 минута да сменяш дебютант. Но така се случи. Впоследствие обаче феновете на ЦСКА много ми помогнаха. Тогава имаше може би 5-6 хиляди човека на, на стадиона. При излизането ми аз бях, беше ми ръкопляскан, но все едно бях световен шампион. И това нещо, както може да те срине и да ти каже, окей, ти си свършен с футбола, така и може да супер много те вдигне, да ти даде супер урок. И аз до ден днешен съм благодарен на фената на ЦСКА и затова и ЦСКА винаги ще, ще ми бъде в сърцето и каквото я съм правил, където и съм играл, винаги ЦСКА е бил първият клуб, който съм споменавал. Защото феновете там направиха нещо специално за мен и аз и ме накараха си остана аз цял живот армеец. Да. Ти втория матч мисля, че пак почваш титуляр. Не. В три матча играеш за ЦСКА. Три матча. Втория матч, да. Също играх титуляр, също Родопа. Родопа Смолян. Даже направих асистенция, но много победихме. Тогава играх обаче 65 минути при, при Стойчо Младенов. Тогава имаше много интересно заглавие, когато излезна информацията за, за Ливърпул и пише едно заглавие във вестника 105 минути за Ливърпул. Което беше, нали, от една страна усмиващо, от друга страна пък наистина ти вдъхва един супер респект. Но да. Добре, ти казваш 105 минути. Какво ти казаха като, в смисъл, как реагира, като ти казаха Ливърпул ти иска?
Тя беше много интересна историята, защото ние имахме републиканско първенство с юношите. Аз бях част от мъжете, бях част от моят набор 8-9 и част от набор 8-8, които се бореха за да станат републикански. Беше последната им година. И общо взето аз тогава бях капитан на националния отбор и имах вече матч за младежите. Единственият ми матч за младежите на 15 години. Дебют и бенефис. Общо взето ми беше доста така пълна година, само че Ливърпул през цяло време са ме гледали и тогава агент ми беше Лъчезар Танев. Викна ме в офиса, каза, трябва да говорим, идва и с родителите. И аз, първото ми мислене беше, идва и с родителите, защото ЦСКА искат нов договор, нали, с те професионален. И отивам и аз съм се приготвил за това да ми кажа, че или ЦСКА не ме иска, и ще ме предостъпи, или ЦСКА иска първи професионален договор с мен. И тъй като вървяха доста добре нещата, мислех, че по-скоро е нов договор с ЦСКА, при което той ми каза, искате отбор финалист на Шампионска лига. И аз бях толкова блокирал, че казах Еспаньол, който играеше лигата на УЕФА тогава. Еспаньол игра. И аз казах Еспаньол и той каза, моето момче, Шампионска лига. И аз сега почвам да мисля кой играе Шампионска лига, като въобще не ми излиза в главата какво се случва. Тогава играха Милан и Ливърпул и той направо ми показа предварителния договор пред мен, който имаше знака, логото на Ливърпул отгоре. И ми каза, Ливърпул те искат, готови са за предварителен договор и да преминеш за 3 плюс 2 години. Сега едни 15 секунди смут, мълчание, не знаеш какво да кажеш, при което той ми каза, искаш ли да отидеш? Смисъл, това въпрос ли е или не мога да разбера. Естествено, че искам да отида. Отидох, направих медицинските прегледи и тогава, за мое огромно съжаление, ние влезнахме в Европейския съюз, но за Англия ние все още не бяхме за част от Европейския съюз. Имаше някакъв вид мораториум. И на мен ми трябваха над 85% от мачовете за мъжки национален отбор. Да. Аз нямах нито един. 16 години. Предоставихме документ за 98% от мачовете за юноши. Това по никакъв начин не ни помогна и трябваше да се обигравам за 3 години в друг отбор, докато ми падне този мораторий и мога да играя за Ливърпул. Затова и договора беше 3 плюс 2 години. Те казаха, нали, не ви дадоха работна виза, но ние можем да те пуснем под найем и да си останеш наша собственост. Последствие обаче дойде Борусия Дортмунд и сега вече наклониха възните дали искам да бъда под найем 3 години и да съм част от Ливърпул и да казвам, че съм футболист на Ливърпул, ама всъщност да не съм. И да съм част от реален топ 5 отбор в топ 5 лига. А те междувременно също идват с оферта. Те дойдоха в последствие, дори не си спомням как се случи, но дойдоха, искаха да ме видят обаче. Аз отидох там и бях на... Не бях по-скоро на първи, по-скоро да видят в какво състояние съм. И след това подписах. Дори бях, трябваше да отида за 3 дни, аз стигах за 2 седмици. Защото явно искаха да... Честно казано, първоначалната оговорка, доколкото си спомням, беше за втория отбор. Втория с опция за първия. Впоследствие се промени на първия с опция за втория. Тук вече нещо, което мисля, че ми изигра лошо шега, беше, че в Дортмунд втория отбор беше в лига, в която трябва да си минимум 2 или 3 години да живееш в Германия, за да имаш право да играеш. И аз се оказвам в една ситуация, в която аз съм некартотекиран за юношите моя възраст. Не мога да играя за втори отбор и ми остава само първия. Впоследствие имахме и европейско първенство, на което се беше класирал моя набор юноши. И се стана така, че аз доста време, доста често отсъствах от Дортмунд. И когато бях там, играх тренирах за първи отбор и не бях в групата. И след това събота и неделя тренирах извънредно. Това ми изигра наистина лош шега, защото в последствие след това втори отбор си създаде ядрото и аз не бях част от това ядро. И когато вече можех да играя, аз трудно намирах път към титулярния състав. Да. Но всичко това ме научи много неща. Страшно много неща. Показва ми, че ако не работиш на 1000%, няма как да се случат нещата. И до ден днешен съм така.
доста често си говорим кое е преимущественото, таланта или работата, и стигаме винаги до това заключение, че многото работа е тази сила, която те бута нагоре. Да, талант е разликата, която може да направи многото работа с многото работа. Ако ти имаш много работа, работиш супер много, извънредно, даваш всичко от себе си, стискваш се, особено като си млад, и даваш максимума, талантът е разликата между двама футболисти. Но когато ти имаш само талант, а другия работи, аз бих предпочел футболист с този манталитет на работа. Да. Сега в момента сте се събрали едно много талантливо, не поколение, от различни поколения сте много талантливи бивши футболисти, които така искате да има сериозна промяна в българския футбол. Части и от екипа на Димитър Бербатов. Как върви въобще вашата работа? Очевидно е, че е доста трудно. Имате доста спънки по пътя, най-вече идващи от сегашното ръководство на Българския футболен съюз, но така, като гледам отстрани, изглежда, че сте супер надъхани да постигнете своята цел. Да, нещо, което ни прави силни, е това, че по една или друга причина ние сме независими. Ние сме независими, ние сме хора, които искат да променят футбол, и никой не може да ни обвини, че търсим власт или пари. Ако дойде някой и ни обвини в това, да, ще изглежда смешно. От другата страна обаче, имаше едни легенди на отбор, поколение, което цяла България се е гордяла с тях, цяла България, където и да са ходили, им е падало на колене, им е стискало ръката и са плакали докато ги видят, и са се превърнали в поколение, което никой не може да гледа. Защо е това? Трябва да се запитат те. Не трябва да се запитаме ние, защото за краткото време, което добих представа за състоянието на българския футбол отвътре, много неща ми станаха защо? Защо е това? Защо е направено така? Каква е причината да е така? Защото не е така. Аз уча едно и идвам в България и нещата са по съвсем различен начин. И аз питам сега, идваме на този въпрос, ПФС ли греши или УЕФ ме учи грешно? И големия минус в цялата работа е, че в България не сме свикнали да правим промени. И това нещо ни е страх от него. Страх ни от промени. Нас ни е страх, че мисленето, че бъдещето може да е по-зле от миналото. А не, че бъдещето може да е по-светло от миналото. И това нещо супер много ни пречи. И затова и до днешна дата не се е получила тази промяна. Но тя ще се получи рано или късно, защото поколенията се менят в България. Не могат да разберат хората, че няма нищо лошо в това новото поколение да поеме юздите от старото. Не могат да го разберат, не могат да го приемат, и имаме това нещо в манталитета си, че знаем всичко и можем всичко. И когато дойде някой млад и перспективен, нас ни е страх от него и ни е страх, че може да го направи по-добре от нас, и когато го направи по-добре от нас, да кажете, ето този, нищо, че е млад, е по-добър. Да. Вместо да отидеш и да стиснеш ръката на човека и да му кажеш успех, надявам се да направиш нещата по-добре от мен, защото аз със сигурност не ги направих добре и се провалих в дългогодишното си управление, и то се провалих на много места, опитай се да ги оправиш и утре ще ти стисна ръката. И тогава ти ще се издигнеш отново в очите на хората и ще кажете, ето, да кажем, ако говорим с имена, Боби Михайлов даде път на Димитър Бербатов. Димитър Бербатов не успя или успя. Време е за друг. Аз не казвам, че нашия екип е най-добрия екип и ние сме безгрешни и че никога няма да сгрешим или че ще направим футбола извънземен в България. Не, но ние имаме нещо, което аз мога да гарантирам от моя гледна точка, че аз съм си скъсал, няма да казвам да, какво, за да уча, дал съм много сериозна сума пари, за да се изуча, и цялото това знание искам да го приложа тук. Искам да променя футбола. Това, което аз съм чувствал като лош експириенс по време на моята кариера, не искам да го усеща детето, което сега влиза в футбол. Аз искам детето, което влиза в футбол,
да се чувства максимално добре и да не прави разлика между България и чужбина. А не всеки да гони чужбина. Гониш чужбина, когато тук нещата не са добре. И все повече и повече футболисти имаме от юношеските ни формации си тръгват. Те си тръгват, те не са трансферирани. Те си тръгват и отиват. Това нещо аз не искам да го виждам. И другото е, че искам рано или късно да видим сплотена нация, а не разкъсана, в която отива с кеф на матч на националния отбор и знае, че този национален отбор има шанса да се класира за европейско или стон. Тогава моята работа е свършена. Тогава аз ще кажа, екипа си е свършил работата. Аз съм си свършил работата и с гордост мога да заявя, че аз съм направил нещо, с което съм помогнал на българския футбол и на българския народ, защото в момента българския народ се мъчи. Ако гласуването за президент на Българския футболен съюз е съставено от вота на хората и мнението на хората, то тогава някакви проценти между 90 и 95% ще са за нашия екип. И тук вече се намесва и нещо друго, което аз не мога да разбера. Ако ти си недоволен от нещо, не говоря за спорт, защо не искаш да го промениш? Защо не търсиш промяна? Тя може да, пак казвам, тя може да е по-лоша. Не казвам, че може да е по-добра. Но когато е по-лоша, ти ще кажеш, този не става и този не става. Давай и третия. Това се случва и в политиката, това се случва и в абсолютно навсякъде. Ние в България сме свикнали си взимаме развален хляб от едно и също място, знайки, че ще имаме хляб. А не искаме да си отидем до другия магазин, който е на ъгъла и да си вземем нов хляб и да кажем, то може да е по-добре. Той може да е по-зле. Не казвам, че може да е по-добре. Но има шанса да бъде по-добре. А в момента се оставяме се пак на това мислене, ние толкова си можем, толкова си знаем, нищо не може да се промени. Не, в България има страхотен потенциал да промени нещата в България. Не само на спортно ниво, но и на управленческо в държавата. И това, че ние си мълчим и че нищо не казваме, и че постоянно сме тихи и че аз нямам силата да направя каквото и да е, ни пречи изключително много да се развиваме, защото ние сме една много-много сериозна нация на Балканите. Да. Каза преди да включим камерите, че работите ежедневно и по-много с този екип. Какво ви предстои най-близко бъдеще? Виждаме, че така имате някои спънки, свързани с решения и обжавания от съда и така нататък, но очевидно е, че вие сте така сериозни във вашата позиция да бутнете футбола там, където беше доста години назад. Да, част от проекта ми е в УЕФА. Имам едно изречение, което се казва България се върна на мястото, на което беше във футбол. И това за мен е нещо, което искам да се случи в близко бъдеще. Работим ежедневно и това хората не го виждат и това е голям минус, защото те си мислят, че ние се събираме по вечеринки и си казваме, искаме да променим футбола. Не, ние вече имаме създадена програма, по която, когато промяната се стане, тази програма да е готова и вече да се вкарва в системата, не те първо да мислим. Да сме готови, да сме подготвени, да създадем иновации и тези иновации да видим дали ще станат. Ако не станат, използваме нещо друго, но имаме времето, в което да си позволим да потърсим нещо друго. Хубавото на нашия екип, ако трябва да търся плюсове, че имаме страшно много хора, които са свързани по един или друг начин с Европа. И са видяли и виждат нещата по съвсем различен начин. Докато в старото ръководство нещата са си от днес за утре, нещата са си това, което е било преди 10 години вървежно, сега върви също. Хората се движат с километри напред. И не знам защо си мислим, че земята не се върти в България. Не знам защо си мислим, че ако един човек е 15 години на дадено място, е по-добър от този, който е една година. Ако ти 15 години ходиш в грешната посока и правиш грешните неща, що си мислиш, че имаш повече експириенс от човека, който една година ходи в правилния път? Що си мислиш, че по някакъв начин си по-добър от него? И защо не му даваш шанса да се провали? Той има едно такова наслоено мнение, дори в политиката, че е много лесно да си опозиция. Абсолютно, и аз съм съгласен. Много е лесно да съдиш в момента,
от страната на опозиция. Но когато ситуацията е толкова плачевна, смятам, че трябва да се кажат истинските имена, да се изкажат, да бъдеш, ако трябва, по-настъпателен, на моменти дори за мен леко негативен. Но хората не са наясно какъв е потенциалът на българския футбол. Хората не са наясно, че българския футбол може да тръгне в тотално различна посока, ако всички заедно, не ти говоря за БФС, говорят всички заедно, фенове, ръководство, държава, дори треньори, дори юноши, футболисти, всички тези хора създадат една кауза футбол и тази кауза футбол върви с ден за ден нагоре, нагоре, нагоре. Защото в противен случай седим и феновете казват, ние няма ходим на мачове, защото не ни харесва. Да, да, ама има много отбори, които нямат по-добър от нашия национален отбор, но има пълен стадион. Да. Защо? Защото играе националния отбор. А не защото им е слаб националния отбор. Има много управници, да кажем, на Френската федерация, които при скандал си тръгват и казват, стана скандал, поемам вината и си тръгвам, независимо дали е виновен. Mm-hmm. Станал е скандал с неговото име, той си тръгва. Ние тук имахме не един или два скандала, и то световно известни станахме на моменти, и никой не пое отговорност. И никой не поиска отговорност на тези хора. Никой не ги попита, няма ли си подадеш оставката? Не мисли, че е прекалено. Не мисли, че... В същия момент се започва с едни крилати фрази, в които си казваме, че ние работим, ние развиваме, ние правиме терени. Ако на терена няма кой да играе, за какво ми е този терен? Ако не пускаш децата на този терен, за какво ти е този терен? Ако нямаш треньорите да ги развият тези деца, за какво ти е този терен? Защо не се мисли за футболните треньори? Има страшно много млади футболисти, които свършват с футбола, започват треньорски курс, взимат лиценз и до там. Той няма база за развитие. Той става треньор в юношите и оттам нататък го завърта колелото и той не може да мръдне. Що не се дават някакъв вид подпомагане на тези треньори? По всички тези точки вие си имате разработен план. Имаме, да, готов. Много-много сериозни неща, които са тотално различни. И които, колкото и да се... Говорим си за много често за взимане на идеи. Mm-hmm. И отново ще кажа, че е много важно екипа ни да покаже идеите, защото до момента екипа не показа идеите си, но те бяха поясвани по един или друг начин. И когато ти не си ги казал и когато не си ги показал наяве, че ти наистина работиш и че имаш всичко готово и само чака, и идва някой, който краде по много евтин начин и когато го открадне, не знае как да го развие и седи на труп, че просто го анонсираш, да, то тогава нещата стават жалки. Но лошото е, че в България трябва да се научим да си берем плодовете от постъпките и ако сме доволни от това ръководство на БФС, то тогава затова и няма, не трябва да има и недоволни, когато имаме слаби резултати в националния отбор. И най-големия проблем може би е националният отбор е черешката на тортата. То е това всичкото нещо, което го коментираме, което не е наред, влиза в националния отбор. Това са футболистите, които са най-добрите ни футболисти. Да, има 5, 6, 10 имена различни, които някой ще предпочете, някой ще сложи. Треньора е този, избране, но целият негативизъм идва в тях. Да. Целият негативизъм идва в футболистите. Защо? Защото футболистът е този, който показва на терена и седят едни хора отгоре и казват, ами ние какво може да направим? Ние не можем да ги развием. Не, напротив. Напротив, може да ги развиеш. Може да ги развиеш и твоята основна цел е да развиваш. На Българския футболен съюз трябва да развива българския футбол, а не да казва, ето ти пари, оправи се. Той трябва да го развива, трябва да създава програми за развитие, трябва да създава постоянно
да го кажем, облекчения за отборите да се чувстват по-добре, да имат по-голяма и по-добра среда за развитие на младите, и тогава да си береш плодовете и да имаш национален отбор, който също трябва да избереш и правилния треньор. Дали е правилният треньор или не, аз не мога да съдя, защото аз не разбирам, смея да кажа. Факт е, че всичко отива в националния ни отбор. Това са просто едни момчета на 18 години повечето, които нямат нито един мач за националния отбор. Им се хвърля вината, все едно световни шампиони и трябва да бият Италия с 5 на 0. Бях на последния мач сега с Унгария в Будапеща. Изключваме уникалния стадион, който са направили унгарците. Но точно това ми направи впечатление в мигзоната след мача, че доста сълзи имаше в очите на тези момчета. Да, защото... И то си личи, че им пука, смисъл. Не, само е така за пред камерите. Наистина бяха, как да ти кажа, супер разочаровани от това, което са изпитали. Ето, давам ти пример. Аз играх на матча Япония-България. Да. Аз карах дори гол. Да дойде някой да ми каже, че съм играл бездушно, при положение, че ние щяхме се сбием с облекалнята, и всеки беше нервен, всеки беше... Просто изпитваш бесилие. Да. Изпитваш бесилие. Ти си много по-слаб от другите. Ти отиваш 2 дни преди матча с самолет. Да. И казваш, че си с бизнес класа. Какво значи дали съм с бизнес класа? Другите отбори са една седмица ти там. Една седмица, не знаеш, ние в 5 часа сутринта не можехме да заспим заради часовата разлика. И на другия ден играхме в един. Да. Да, ама ти си на терена. Ти показваш и после ти... Същото се случва в момента с тези футболисти. Едно поколение, което мога да кажа, има не лоши футболисти, които нямат никакъв опит в момента. А националният отбор няма години. За мен няма години. Да. Ивайло Чочев на колко години? 31, 29, 31. На 31 там хората смятат, че това е най-силните години на даден футболист. Да. А ние не го викаме, защото... Каква е причината? Защото е бавен. А защо е бавен? В смисъл, вътрешния халф трябва да е спринтьор? Да, не мога да разбера. Човекът е във форма. Човекът е всеки матч на ниво. Абсолютен лидер. За мен не само в отбора си, може би и в първенството. Да. Ти не го викаш. В същия момент викаш футболист, който по една или друга причина не е играл в собствения си отбор, но играе в чужбина. Не ги разбирам. Съжалявам. Пак казвам, не искам се бъркам в работа на треньора, но стълбичката, по която вървим, не върви нагоре, ами върви надолу. Защото правим грешка след грешка след грешка. И най-голямата грешка беше на тези млади момчета, които им дава шанс да се развият, да им кажа, че на тях им трябва сега е време да се класираме за европейско. Mm-hmm. Ти ги убиваш. Смазваш ги, защото първия матч падат, втория матч падат и за тях квалификациите свършват. При положение, че си казал, че се класираш за европейско. Не виждам последователност във всички тези действия. И това е грешка след грешка след грешка. И след това БФС отива и казва, ми ние взехме най-добрите футболисти, обаче те толкова си могат. Това е материал. Да, и после следващия ми е въпрос. Аз като футболист, ръководството да ми каже, че това ми са ми възможности, да, и че не мога по-добре, аз как да дам 200%? Как да дам 200%? Аз съм имал случай, в който аз играя в Русия, в топ 6 първенство в Европа, играя всеки матч. И хората ме харесват, хората ми се радват, хората ме тупат по рамото, как се казва. Прибирам се в национала и всеки те хули. И ти в един момент си кажеш, чакай бе, в национала ти не изкараш пари. Mm-hmm. Това не е работата ти. Да. Ако някой си мисли, че в национала отиш за пари, попитайте БФС колко пари дават на национален състезател и го сравнете с около нас държавите, да се посмеем. След това ми казваш, че не се влагам. Как се влагам при клуба, не се влагам в национала? Не, има нещо сбъркано. Нещо не е наред. Отиваме на лагер, отгоре има дискотека. В смисъл, ето тези неща много е... Аз не обичам да съм краен, не обичам да казвам нещата по толкова така категоричен начин, но понякога трябва да се кажат. И на хората трябва да започне да им пука, защото всички имаме деца и тези деца ще живеят в лоша среда. Тези деца все повече и повече ще искат да не играят в футбол. Тези деца все повече и повече ще искат да се отказват от футбола и няма да виждат бъдеще в футбол. И тогава не губим само
федерация, не губят само бивши футболисти, не губят само настоящи футболисти, губи цялата нация. Защото от държава, която е четвърта в света, в момента се превърнахме наистина в жалка история. От моя гледна точка и аз много искам да имаме силен спорт, за да може и ние като отием на събития журналистите да се чувстваме горди, че така беше между другото в Токио, след като гимнастичките спечелиха олимпийската титла. Не мога да си представиш как ни гледаха в миг зоната. Правиха ни път, само каме, че сме от България, ни правиха път. И много искам така да се случи във футбола. Добре, ще ти задам един въпрос, който мен също ме гложди. Казах, че има абсолютно всякакви страни на този проблем. Фенове, футболисти, юноши, треньори, каквото се сетиш, федерации. Следващия проблем за мен е и медиите. Съгласен. И то сериозен. Нито една медия не е задала въпрос какво се случва с БФС. Нито една медия не е направила по една или друга причина някакъв ресърч на това какво се случва. Нито една медия не си е направила труда да зададе правилните въпроси. И това нещо си продължаваме пак в една и съща насока, която не е правилната. И когато тези всичките неща станат, проблемът става огромен, а ние се правим, че няма проблем. И затова казвам, че за мен това е кауза, и затова казвам, че ще се боря за тази кауза, и затова казвам, че моето бъдеще го виждам в България, не го виждам в чужбина. Защото в чужбина ми е много лесно. Подавам си апликацията за работа и в момента, в който виждат хората магистърът с два университета от УЕФА, може би световни шампиони в моята програма, много е лесно да си имееш работа, но аз как ще помогна на държавата си за това, че съм треньор в Германия, примерно? Да. По какъв начин аз ще помогна на държавата си да се развие в това, което аз смятам, че трябва да се развие, в това, което е било живота ми толкова време, когато аз съм в друга държава и на клубно ниво по никакъв начин не се... Аз ще се развия като човек. Аз съм сигурен в това нещо. И като професионалист. Но как ще развия утре държавата си? Аз ще оставиш отпечатък върху някой човек. Да кажем, твоето семейство и близките ти. Да, те ще ме подкрепят и дори да работя в супермаркета. Да. Семейство си е семейство. Те се гордеят с теб при когато имаш добро и здраво семейство, каквото имам аз. Те те подкрепят във всичко, но много често съм се питал, ако тръгна в друга посока, която няма нищо общо с футбола, дали аз ще бъда достатъчно щастлив в това, което правя? И какво е отговор? Няма как да узная, но предполагам, че не. На мен истинско удоволствие ще ми е от разрушена къща да направя къща, а не от съществуваща да слагам тухлички. Това е моето мислене и затова почти вече стана 2 години по една или друга причина съм водил доста леки разговори за моето бъдеще, което не е свързано с федерацията. Mm-hmm. Имаш отворена вратичка, т.е. Да, в смисъл всичко се случва. В един момент пътищата могат да се разделят. Аз не казвам, че аз съм в екипа на Димитър Барбатов и никога няма да тръгна от него. Всичко е възможно. Всичко може да се случи. Може в един момент да не вярвам в това, което вярвам сега. Да. Не искам да звуча краен, но това е абсолютно нормален процес, който хората много често не го приемат, но дори с футболисти много често се случва. Ама ти си тръгнал от Левски, ти предава Левски. Не. Защо? Ти си тръгваш отдавна отбор. Аз съм цял живот ЦСКАр и съм играл за Лудогорец, но това не ме прави по-малко ЦСКАр от теб. Да. Аз съм дал много повече за ЦСКА, отколкото ти на трибуните. Така че, моля те, не дай да ги сравняваш. Но всичко, всяко нещо е според това как се чувстваш на момента. И аз много пъти съм си го мислил. За мен е супер, супер важно даден човек да се чувства на правилното място
в некомфортна за него зона. Да. Тогава даваш своя максимум, тогава даваш най-доброто от себе си и даваш дори сили, които си смятал, че ги няма. Гледам часовника, преди около 15-20 минути ми идваше ти задам последния въпрос, тъй като кажа, че ти имаш доста работа, но ти сам си го зададе. Ти каза, не можете да си представите какъв е потенциал на българския футбол. Така какъв е потенциал на българския футбол от твоя гледна точка и вече от гледна точка на вашия екип? Потенциал на българския футбол може да се види в момента, в който отидеш на 10 юношески матча и видиш от в 10 юношески матча има 20 отбора, в 20 отбора имаш поне 3-4 деца, които виждаш сериозна разлика от другите. Не виждаш едно и също ниво, виждаш сериозна разлика. И тук идва вече този тънкия момент, в който виждаш един уникален талант, който във времето почва да угасва, защото нещо му липсва винаги. И когато стигне мъжете, дори да се е запазил и да е станал достатъчно силен, идва в мъжете, дава му се един матч. Шанс, той не го оправдава, както в случая с 37 минута. И това дете или се пречупва, или ти не му даваш втори шанс. Пращаш го под наем, пращаш го... Не казвам, че наема е лошо. Да. Напротив, но когато е по този начин, не е окей. И след това този футболист във времето, понеже идват нови чужденци, които са много добри и много класни, това момче става трети, четвърти, пети избор. И това момче от страхотен талант, малко по малко, угасва. Да. Това се случва в последните няколко години и не мога да си го обясня каква е причината. Но пък има бъдеще. Винаги има бъдеще и особено когато аз много пъти го съпоставям, когато една Германия, която смея твърдя, не мога да кажа, че е супер даровита на таланти, създава световни шампиони, създава много класни футболисти, може да го направи, то тогава Балканите като много-много талантливи нации могат да създадат нещо много повече, просто начинът на работа е грешен. Да. Добре. Аз наистина имам още страшно много въпроси за твоята история. Така в главата си бях подредил от точка по точка, разсвърлено малко стана, но ми е супер интересно какво се случва в Полша, какво се случва в Русия, там където си играл. Въобще европейските вечери с Лудогорец, да ги оставим за по-натам, защото наистина, наистина имам страшно много въпроси. Нямам проблем, ще имаш какво да ме питаш следващия път. Да. Добре. Искрено ти благодаря за това участие в подкаста. Стискаме палци и така да видим най-накрая промяна, защото и ние имаме нужда от тази промяна. Говоря като фен в момента. Имаме нужда да се почувстваме горди, че правим нещо качествено в България. Имаме продукт, който има потенциал и се надяваме да успеете да го развиете. С каквото можем, разбира се, ще помагаме. Благодаря на Михаил Александров за гостуването в подкаста Кампио, един истински шампион. Не говорихме толкова много за шампионските му титли на терена в кариерата му като футболист. Надяваме се от тук нататък да говорим вече за шампионските титли, които печели извън терена, помагайки за развитието на българския футбол. Още веднъж ти благодаря. И аз благодаря още веднъж за поканата. А на нашите зрители трябва да кажем да се абонират за канала, защото шампионите в това студио ще продължават да идват.